Май, че снимаме. Да, снимаме. Чакай малко. Да, снимаме. Давай. Аз съм за тях и ме интересува. Като някакви мангали са, ман. И това стащи пред мен. Еко, да тук не хубаво не го мисли това. Ей, Роми! Той се мъчи да избяга като прави си на шофьор. Тия те чуха. Аз си ги че тя го чуя. Те не слушаш, да го пусне някой преди него, преди мен. Дай. Ей, Ром! Ще мина тук, ще мина тук. Как пърти това варвар сърце му свят? Ей, то ще е! Ай, минавай, бе. Той ми чува. Това радо, май, чиро. Чиро го споспя, бе. Чиро го радо, бе. Ай, минайте! Йо, отпред се обръща, май. О, не замири се на микици, май. Каза да спаси чудесно. Ръката не ми трябва, не се притесня. Гледай само да се вижда нещо накрая. Радо! Колко показва долу? Как е? 16:38. А долото? Мириш на микице! Нали спомни, не е паузната? Не помня. О, не, сега ще ли... Давай го ти с преди условия, къде се прави. Не, чакай го. Чакай го това бавно. Чакай малко се, чакай. Да снимаме газара на снимките. Не, да се бави още повече обаче идиот. Да снимаме хубавите девойки. Бираме, виж как не... Ей, гледай какво прави, ман! Не средно, не. Точно средно. Прилиташ варвар котляво. Внимай! Аз някакъв ляво, бе. Някакви роми са, май. Като някакви роми, те си роми. О, не, това колите не знам, нещо стане обаче между другото. Ще стане забавно. Да, знам. Вчера тях са фетки. Знам как ще го сечем, ако беше ми. Сега може да слезе на това. Дигай джама. Заключвай дигай джама, че може да слезе сега да плюва. Виж, обаче, виж от точно страната главата как се е наклонил. Толкова с че... Тоше! Тоше! Какво се прави тук, мама? Как къди? Бачи, виж го стани как ключи скоростта. Его мак. Сега спеши го ми дати четвърта. И псуй го задам по-умо. Тоше! Злати мисля, че е време вече да го спирам.